Здравейте, приятели на BBR TV Лондон! Аз съм Вяра Милиева, а предаването е точка на пресичане. Всички познаваме красотата на Пиринския край в България, но днес ще ви запознаем с гласовете, танците и носиите оттам. Пирин пее и танцува. Това е мотото на днешното фолклорно събитие в Лондон, на което ще ви отведем. Преди да се потопим в музиката и танците, да попитаме организатора на събитието. Защо Пирин пее и танцува? Кои са участниците и дали това събитие има връзка с предстоящия празник на България, Денят на народните будители? Танцува. Пирин пее и танцува, защото първо гостите, които сме поканили тук, те са от България, от град Първомай, град Петричко. Те са от фолклорен ансамбъл Кайтан. Те са момчета певци и танцори, които
са ни тук на гости в заведение Уникат и сме ги поканили, за да празнуваме заедно празника, който е и на будителите. Чудесно! Значи има връзка с нашия национален празник, Народните будители? Да, има връзка. Нарочно сме го направили така, за да бъде заедно с празника, да го съчетаваме с празника на будителите. Благодаря много! А кои са точно участниците в това събитие? Участниците в това събитие са фолклорна група Етнос, фолклорен клуб Меракли и плюс фолклорен клуб ансамбъл Гайтан с огражденска четворка певческа група. Уважаеми зрители, искам да ви представя и специалните гости от България, най-харизматичните и гласовите момчета от Югозападна България. Мъжката фолклорна група Огражденска четворка. Момчета, поздравления за прекрасния концерт, който ни изнесахте преди малко и добре дошли в Лондон. За първи път ли сте в Лондон? Като група и като участие, да, за първи път сме в Лондон. Много сме щастливи от този факт. Радваме се, че бяхме тук заедно с наши сънародници и направихме наистина една истинска българска фолклорна веселба. Чудесно! Бихте ли се представили лично, един по един? Казвам се Красимир Тасев и се много радвам, че съм тук сред толкова усмихнати хора, българи. Направо много хубаво, невероятно. Аз съм Йордан Николов. Годините си казвам ли? Добре. Не, това е за сега. Аз съм Георги Сратков. Валери Манчев съм аз. Благодаря. Огражданска четворка, да, но защо огражданска? Има ли връзка с планината Огражден? Неминуемо връзка с планината. Значи името на нашата група дойде от това, че сме първо четирима, второ, че да, сме на Огражден планина. На всички нас четиримата, родителите ни са от села от Огражден планина, които преди определен период са слезнали в долината, в село Първомай. И оттам решихме да се казваме Огражденска четворка. Има и едно хубаво хоро, което се нарича също така, така че причините бяха две, за да се казваме така. И се радваме, че четворката успя така през годините да се покаже на музикалния хоризонт и да се приема от нашите почитатели, фенове, приятели и въобще хората, които харесват нашите изпълнения и песни. А от кога се занимавате с фолклор? Знаете ли, аз по професия съм хореограф. Ние четиримата, най-малко сме певци. Аз съм хореограф, той е музикален педагог в нашата детска градина. Георги Сратков е също дипломиран хореограф, по-настоящен е секретар на читалището в Първомай. Валери Манчев е човека, който няма така съществена връзка, но пък носи фолклора в себе си, защото майка му и до ден днешен е дългогодишен секретар на едно читалище в подножието също на Огражден планина, в село Долна Римница, така че той от малък също е закърмен с народните песни и танци. Пък и като приятели, въобще и като момчета, които сме танцували заедно, то така всъщност се заради Огражденска четворка.
ширете, ширете хорото! Ай, елай, скоре! Да, благодаря. А освен, че популяризирате българския фолклор, с какво друго се занимавате извън него? За всичките по-отделно ли да кажа? За себе си. Значи, както преди малко казах, съм хореограф по професия и работя с ансамбъл Гайтан, който наброява от 150-160 деца, от деца и по-големи всъщност, от 6 годинки до 66, дето се казва. Също така имам и фирма за производство на български народни носи. Изработваме носи за много ансамбли в България, извън пределите и даже за тези многобройни клубове, които за радост се показаха на танцовия подиум, дето се казва, в цяла Европа и по света. Тези български неделни училища, които се създадоха през 2009 година, много танцови състави има към тях и още имаме така да радостта да работим и въобще да имаме поръчки на ансамбли от България и въобще от българи в чужбина. Значи всичко е свързано с българския фолклор. Да, ясно. Българския фолклор. Аз се занимавам, както той каза преди малко, музикален педагог съм в детската градина в село Първомай, така че в работата също съм свързан с песните, пак с танците, с настроението, което предавам на по-малките деца. Знаете, подготвяме децата си още от детската градина, тъй като така се е заформила кръга монопола, ако мога така да кажа, в хубавия смисъл на думата, така че децата си ги готвим още от детска градина през ансамбъла, въобще през школите на ансамбъла и читалището и така. Това е чудесно. А ще ни разкажете ли някоя интересна случка от вашите турнета в чужбина, България? Примерно някакъв гаф, който ще запомните за цял живот, ако нещо се сетите за нашите зрители, ще е много любопитно. Такива случки и гафове неминуемо има в нашата кариера. Сега за момента не мога да се сета, но принципно винаги е имало такива гафове по отношение на непрофесионално, не на сцената, не, но след като приключи даден концерт, след като приключи дадено мероприятие и участие, нали знаете, че развълнувани, доволни от това, което сме направили, поналиваме по някой друг грам онази божествена напитка и настроение. Има емоции, има гафове, такива, които са лично между нас, но така като цяло на сцената не си спомням да има такива. Къде сте имали другаде турнета за граница, освен България? Може ли да ги споменете? Знаете ли, аз и преди малко казах, че се радваме, че имаме концерти не само в България. Преди 2 години бяхме в Русия, същата година бяхме в Обединените арабски емирства, в Дубай, в Франция. Говорим не участие на фестивали, а говорим концертни изпълнения, нещо, което не всеки така състав може да се похвали с едно такова, да кажа, постижение, защото ние освен като група и въобще ансамбъла, освен като участници на фестивали, се радваме, че се приехме от публиката като една сборна концертна формация, което е наистина добре за нас. В Македония, в съседна наша Гърция, има концерти, пак казано по-нашенски, не сме сретни за участие и концерти. Маш го бебеце, ниста
Хайде ръцете горе, отпуснете душите и сърцата си. Вече имате издадени 3 албума. Да очакваме ли четвърти? Да, 3 албума имаме издадени. След около месец и половина очакваме четвъртия наш самостоятелен албум с заглавието Песни юнашки хайдушки. Много от песните имахме удоволствието да изпеем и да представим за първи път тук в Лондон. Тоест, даже четвъртия албум, като че ли, като се замисляме момчета, е факт на нашето участие в Лондон. Защото решихме решихме да направим нови песни и то така стана, че 15 песни и решихме, че това си един нов наш бъдещ албум и пак казвам, щастливи сме от този факт. До месец и половина ще имаме четвърти самостоятелен албум. Това е чудесно. А какви са ви впечатленията за първи път сте в Лондон? Разбрахме от българите тук в Англия. Ние като група сме за първи път. Аз миналата година бях тук, бях сам. И така се шегуваме с момчетата, че миналата година бях сам, тази година сме четирима, до година, дай Боже, целият ансамбъл и четвърката да бъдем заедно тук. То си има една последователност, може би с висша някаква божествена сила, която ни кара, така ни се случват нещата. Еми, вижте, аз лично съм и един суеверен човек, така че много вярвам в такива, как да кажа, емоции. А що се отнася до българите тук и въобще хората, с които работим, ние се радваме, че има това, как да кажа, това желание да хората след тежкия работен ден, след тежкото ежедневие, да намират разтуха в това да танцуват и да се забавляват с изпълнението на българските народни танци и хора, което е много хубаво. Ние тази вечер тук приятели и колеги от различни формации и клубове. И вижте как сговорна дружина планина повдига и веселбата е сигурна. Разбира се. И ние също ви благодариме за чудесното представяне и за участието ви в предаването Точка на пресичане. Бихте ли казали накрая едно пожелание към нашите зрители на BBR TV? Позволете ми това желание да бъде така чисто в стил фолклорен. И... Значи, дружина, Бог на Бога здраве да дава. Кой от що се е оплашил да се освободи? Кой ни мрази, под нас да лази. Кой що сака, вораце да му скака. Кажете, дружина, да бъде. Да ни пази Бог от сит гост, дива бишка напад, лисица вържалица, тесни сукаци, капи чумаци, катър кон, на апа на чушка, мустаката жена, остава на жена и по-погъста гора. Кажете, дружина. На живи душмани, да им работи в градината кръд, в утрилата вък, в укащия и дук, до невеста им да спие друг. Първи ме Арно, да чукнем, да кръкнем, на здраве! Здраве! Благодаря ви много, това беше за днес в предаването Точка на пресичане, драги зрители. Останете с телевизия BBR TV Лондон.
Това е важно уточнение. И сега по една друга тема. Макар деца да са главни герои на историята, която ще ви разкаже Мария Милкова и оператор Огнян Пенев, десетки семейства снимаха децата си, а фотографите, които правят снимките, ще дарят средствата за лечението на едно детенце, което е болно от левкемия. Родителите на болното момченце, Валентин, искат то да бъде оперирано в Германия, там да бъде лекувано, но за тази цел, предполагам, знаете, е нужна сума от 300 000 евро. Тя е непосилна за семейството на Валентин. А по думите на майката, те дори не са искали да кандидатстват във фонда за лечение на деца в чужбина, защото нямат време, защото предполагат, че ще ги забавят оттам. А операцията, изобщо лечението по-скоро, трябва да започне още този месец. Още този месец. Мария Милкова разказва, а вие ще разберете и малко по-късно, ако имате желание да помогнете, как? Ябълката, Вени, къде е ябълката? Всички пари, които събера за тези снимки, отиват за лечението на Валя. В една софийска болница има едно дете, което е налегло и което всъщност в този момент трябва да кара колело, да ходи на детска градина, да прави бели. Това е неговата работа. Неговата работа не е да се бори с левкемия. Добре дошли в ежедневието на фотографа Нина Димитрова. През последната една седмица, макар че самата тя има малко дете, успява да подари след обедите си на една кауза. Каузата е толкова заразителна, че прехвърли Балкана и долетява Велико Търново. Макар е трудно, за днес три мами вече минаха и мисля, че доста добре се справяме с каузата за начало. Фотографията не е основната професия на Георги Георгиев, но е в сърцето му. Затова последва примера на Нина и решил да започне да снима деца, за да събере средства за малкия Валентин. Заради това се отзовах на тази покана, за да мога да помогна на това детенце, което има нужда да случая. Така, от няколко дни двамата не могат да насмогнат. Желаещи много. Снимки още повече. Това е малкия Венелин на 10 месеца. Това е подарък от неговия дядо, понеже хареса каузата и реши, че трябва да направи малкия Вени също съпричастен към доброто дело за малкия Валентин. Кристиан става на 2 годинки и по този повод решихме да направим снимки, за да запазим спомена за по-дълго. И така ще помогнем и на някакво детенце, което има нужда. Адмирирам това, което той прави в момента. А ще си имате и спомен всъщност? Естествено. Това е едно, как да кажа, добро дело. А на 300 км в една болнична стая, една майка е неотлъчно до детето си. Не е разрешено да напуска болницата, затова се чуваме по телефона. За момента химията всичко е върви добре. Снимките са уникални. Детицата е на един есенен пейзаж, което, съжаление, ние ще го пропуснем тази година. Но и благодаря на всички дечица и най-вече на фотографите, които се заемат с това. А как си ти? Еми как? Държим се. Нямам избор. Благодарение на всички, които са с нас, не само на нашия град, цяла България. Имам две малки деца и знам какво е дори да кихне, как се настръхва в семейството, а така тежка болест като на това дете. Защото съм сигурна, че майка му стои при него неотлъчно, че се опитва да не плаче пред него, че се опитва да бъде силна пред него. И това е една жена, която със сигурност е преглътнала много сълзи до този момент. Няма как да й взема болката, няма как да й взема борбата. Това е нейната борба, борбата на нейното семейство и на нейното дете. Мога поне малко да се опитам да й помогна. Георги и Нина вече са събрали над 1000 лева, които съвсем скоро ще стигнат до Валентин. А моделите от снимките имат още нещо за майката на Валентин. Кураж, най-вече. По-бързо да съберат парите, за да се лекуват. Рано или късно ще пребори тази зла болест. За Здравей България, Мария Милкова. Наистина кураж на семейството на Валентин. За да бъдем полезни, ви призоваваме да видите и на сайта ни как може да помогнете с... Жасмина Папа Киряко, NLP мастър консултант, мастър резултатен коуч и специалист по Ериксонова хипноза.
автор и ментор на тренинги и семинари, завършила Академията на Christopher Howard Academy of Wealth and Achievement. Занимава се с индивидуална, групова и семейна терапия, както и консултации по Skype. Жасмина Папа Киряко, NLP мастър, консултант, мастър, резултатен коуч и специалист по Ериксонова хипноза. Автор и ментор на тренинги и семинари, завършила Академията на Christopher Howard Academy of Wealth and Achievement. Занимава се с индивидуална, групова и семейна терапия, както и консултации по Skype. Работи за разрешаване на конфликтите в двойката, трудностите при възпитанието на децата и преодоляването на личностни и психични блокажи. Води семинари в областта на личностното развитие, психологията на личността и обществото. Автор е на множество статии и книгите «Бъди успяващото аз съм», «Феята, която не знаела как да лети» и «Част от един човешки живот». Водещи продуцент на предаването «Когиталност. Всичко, което е» по BBR TV. Доверете се на опита и качеството само с едно обаждане. Доставка, монтаж, оригинални договори, гаранция, следгаранционен сервис, премествания, ремонт на приемници, монтаж на антени за английска телевизия, Viva.com TV, MTEL TV, Turksat TV и всички европейски сателитни телевизии. И още IPTV, българска телевизия без сателитна чиния. MSAT, първият и най-дългогодишен дистрибутор на Булсатком в Англия. Жасмина Папа Киряко, NLP мастър, консултант. Писателят и преводач Кристофър Бъкстън отбеляза своята връзка с България, която продължава вече 37 години. Връзка с вдъхновяващата история на страната ни, темите свързани с България, хората и писателите. Разговор, илюстриран от истории и поезия, Кристофър Бъкстън сподели повече за вдъхновението, стоящо зад публикуването на неговите романи на английски и български език, както и преводите на класически български произведения и поезия. Сега ви моля за вашите аплодисменти за Кристофър Бъкстън и за неговото вдъхновение, Ана Бъкстън. Now we present Christopher Buxton and the translator for the night and his one inspiration, Annie Buxton. I'm actually planning to cheat somewhat because my worry is that if we take a very long time translating every single word in two languages, there won't be enough words said. And we want to have time to discuss writing, translation, and other issues connected with Bulgarian cultural life. And if anybody needs
particular things translated, please let me know. I will do so gladly. Chris can also translate. But we're trying to mainly move in English if we can and translate the extracts from the books which we don't read. Okay, I want to start by singing you a song. Because the Boschman said in person, Kaidushki person, Kapur. Kaidushki person, bandit, brigand. Kaidut is a very interesting word in Bulgarian. It's almost impossible to translate because it carries, of course, the whole mythology, or not just mythology, the reality of Bulgaria's struggle against the Turkish Empire in trying to free itself. And the haidut could sometimes be somebody who doesn't feed his mother, another great Bulgarian expression, nekrani majka, Michael. But obviously these songs occupy a very important part in Bulgarian consciousness. Долгата пуща болеят дегири хайдут белго болеят. Нека да носят море мануш войвода, че Sit more turn kata savaya. Добър вечер. Имахме честа да слушаме части от ваши откъси на ваши книги в Културния институт в Лондон. Вие казвате, че за да разбереш един народ, трябва да знаеш историята му. Това ли е причината да пишете исторически романи? Да, да, много. И винаги, когато аз съм пътуващ човек, съм работил като учител в много различни държави и винаги моя цел, първото да уча езика, доколкото мога да чета историята. И когато чета историята, започна да коренно да разбирам културата на един народ и да разбирам какво те са преживяли. И българската история наистина е много богата и твърде непозната. И това е. Какво ви доведе в България и казвате, че България е вашата доживотна афера, вашата голяма любов. Къде започва тази любов? Кога започна тази любов? Ами откакто бях в България. Разбира се, преди това, това е просто от интерес. Съм бил преподавател и в Португалия, който бил фашистка държава тогава, много репресирана, войни навсякъде, терористи, бях разследван от полицията навсякъде, защото бях с дълги коси. В Норвегия беше в някакъв социал-демократически рай и исках все пак за баланс да преживявам нещо комунистическо. Нали? Когато имаше възможност да дойде в България, взех шанса, защото знаем, нищо не знаех за България, само че климатът е много хубав, историята е много интересен и много близо до много други интересни места. Но разбира се, когато пристигнах в България и усещах топлината на хората, културата, много интересни неща изникнат и аз се срещнах с голямата ми любов и чух толкова много интересни
разкази. Нали? Само да седнеш в, някъде в ресторант, отворени очи, и когато започнеш да четеш българската литература, там са всички, нали, тези разкази. България може би най-много обичат разкази върху романи. In Samuel, I discovered the beginnings of a story which Taleb doesn't tell the whole of, because Taleb's story finishes with the death of Samuel. And what overwhelmed me as I read Samuel was these kinds of facts. The incredible tragic operatic potential of Bulgarian history. And we just use, talking about my inspiration as a writer, this was my first inspiration. And this is the Bulgarian dysfunctional family. My two books that I wrote. And here we go. Here is a family. Bulgaria, just to put you in the picture, please. Той подскочи, ахна, намръщи се, изчерви се и накрая най-накрая. Бившият ни президент обичаше да ги отстрелва, но само след като ги опоява. Нали знаеш, когато Ники служи в къс, прекъсна го преди да успее да навлезе отново в ритъм. Кажи ми, щото човек може да има прозвище Гигана? Чадар ухапа устна, погледна обвиняващо към нашите бодигардове, които забравили за всичко, все още говориха по телефона и после отново се обвиняваха. Чули? Накрая попита той. Широко отворени очи, които личеше любопитство. След няколко минути хвърли вестника. Зрелища за масите беше единственото, което каза. Окей. I want to talk a bit now about exile, encounters, translation in two languages, understand, and what you think you understand, what you misunderstand. It's a world of imagination. It's very, very exciting. And I have had the privilege to encounter such fantastic Bulgarian literature, which is unfortunately a lot of which has not been readily available to people from English-speaking countries. It's more available in Germany and throughout the Slavonic world, Russia, Serbia, former Yugoslavia. Being able to be aware of latest trends too. A large number of writers who are now no longer living in Bulgaria, but who are writing from a Bulgarian point of view. Krakow kazano kazuće goljamo privilegije kazuće goljamo privilegije da privežde zapošnju da privežde bulgarska literatura da razbiram bogatstvo tamo bulgarska literatura за книгите, които са писани от българи, които живеят в България, и също книгите, които са писани от българи, които живеят извън България. Това е списък до сега от моя сайт на писатели, които съм превел. This is a list of... Okay, those younger members of the audience who don't know about Vechna Druzhba, up there is a typical sort of hotel wall, but on that hotel wall is Leonid Brezhnev shaking hands with our man Vytoshko, Toloshivko, and Vechna Druzhba was, friendship forever between the Soviet Union and Communist Bulgaria. There was an even more intimate picture of them kissing quite passionately. And Annie and I felt after, well, before we went, got Yavorov's blessing,
we should have take advantage of this historic picture. Okay. I came to Bulgaria in 1977. The year before Lyudmila Živkova began to bring in a more open policy for culture in Bulgaria. And it was an interesting time to live in Bulgaria, and I'm very grateful. А вие сте съосновател или съдружник, не знам точно, на едно сдружение в България. Кажете ли повече за това, за отношения между българи и англичани? Да, аз съм член на британския английски съвет, общество, искам да кажа. Една организация създадена преди много години, преди мое присъствие, за да строим по-голямо разбирателство между нашите двете страни, Англия, всъщност Великобритания и България. Каква е дейността на това сдружение? Какво? Каква е дейността на това сдружение? Ами дейност, има много дейности. Ние организираме събития тук в Англия, като това, което рекламирах сега, да говорим за различни интересни въпроси. Ние организираме турове, специални турове за хората, които се интересуват от природа най-вече, и от готвени, и от шиени, дантели, такива неща, птици, насекоми, всякакви неща такива. И също до скоро помогнахме на студенти, български студенти, но сега, че има толкова много студенти, вече не можем с нашите малки възможности да помогнем много с това. Но от друга гледна точка даваме пари за сиропоталищата, правим нещата да помага социални неща в България. Как животът ви в България и опитът ви в България промени вашият характер? Как израснахте като човек? Станах много по със съзнание на обществото и какво обществото може да мисли за мене. В смисъл, че когато си в България, си седнал в сцена. Значи хората ти гледат. В Англия може да си анонимен. Хората не дават 5 пари за тебе, но в България всички знаят всичко за всички. Нали, това е едно голямо предизвикателство, предимство, може би някъде не, но това е факт в България. Това означава, че няма значение кой политик ще изкочи на сцената, всички ще знаят кой е майка му, кой е баща му, откъде идва, от какво образование има и така нататък. Тето хора от цял свят се срещат и пушат малко спокойствие в главите си. Данчо се намръща. Беше му трудно да се концентрира. Той помнеше значението на думата роб. Аз също, той посочи към себе си. Можеш да кажеш, че дядо ми е бил роб. Роб в турската империя. Антуан въздъхна, като че ли не искаше да бъде част от този разговор, но Якоб плесна с ръце. Ами значи, брат, ние всички част от някоя империя. Аз от френска, ти от турска. Все мъже големи за бутушите си мислят, че могат да скочат страни на други хора и да нареждат. Той млъкна за малко и се засмя. Ей, ти славянин, да? Славянин и рок. А, вече не, Данчо се изправи. Хич нямаше да позволи на този черни да се подиграва на България. Ние отвърлихме нашето робство. Сигурно, господине, сигурно, Яков дигна ръка. И аз съм сигурен, че сте много по-добре, като се оправите сами в големия свят. Успяхте ли да издегнете тази война? Да носите успели. Данчо погледна към Антуан, който се прериваше от смях.
Ми не, не успяхме. А какво спечелихме? Нищо. Абе, така работи този свят. Ние всички роби на някого. Зато и аз доволен да градинарствам малко тук за господин Дух. Небето ми дава слънце и дъжда. Господин Дух, той подсилва пода и гледа да не безпокоят никакви смущения. И ако някои млади дами искат да дойдат тук да помиришат моите растения, аз няма нищо против малко любов от плата. Той махна към любимите растения. Ти обичаш растения, господин Българин? Много хубаво и успокояващо. Занеси от дома на твоята дама. Ще видиш как добре ще се държи към тебе. Няма да говори пари, ще говори само любов. Добре? Антон кимна и яко пофейки към далечния край на този тавански парник и се завърна с кафяв клик, който връчи на Данчо. Занеси от дома на твоята дама. Тя знае как да ползва. Не отваряй пред полиция. Те вземат за себе си и не дават разписка. Това е най-добрият вид, по-добър от този, дето го носят в Африка. So it's quite a long drive with continuous restlessness from behind. And so I invented these stories really around children. There's the seven scallywags. I mean, the genesis of this story was way, way before Beyoncé. And way before Beyoncé quite rightly pointed out that the word bossy being used in this extreme word of abuse for women and young women particularly. However, I think it doesn't detract from the general joy of the story. The story is about a princess that is born to command. She's very efficient, she's very... I can use that word. She likes to command. And into her life, however, as always happens in fairy stories, comes a wicked, wicked dragon witch turned into a woman. Преживях това първото в моя блок, нали? Който знаеки, че съм под наблюдение, нали? Обаче все пак, като всеки българин, нали, научих да казвам добър ден на всички. Трябваше, нали, да минава инспекцията на лелите, които бяха, нали, настанени пред вратата. Да прави коментари на мои дрехи, нали, дали визата ми показа или нещо, което не е чувано в Англия. Хората няма такава смелост. Това ли ви впечатли доста, така като едно голямо впечатление всъщност? Ами, това е хубаво. Аз... Всички сме като тайни агенти там. Всеки знае всичко за всеки. Като тайни агенти, secret agents. Не са secret agents. Не. Аз не казвам това. Но, може би agents, защото те са secret. Ти няма да... Значи, в България всичко беше очевидно. Следен към вас е, кой е творецът във вас? Творецът във вас. Творецът. Who is the creator in you? Твореца. Кой е твореца? Може да бъде вдъхновение, идея, любов? Ами, не знам. Нещо идва от себе си и не мога да кажа откъде идва. Аз съм човек, който много обича съвпадения. И когато падам по съвпадения, веднага искам или изкочи някакъв стих, или някакъв разказ, или някаква история. И много зависия от какво чувам наоколо себе си, особено в България. Има такива разкази, които чуваш в ресторанти, кръчми и така нататък. Благодаря много за времето, което отделихте за нас. Мерси много, и аз много ти благодаря. Slopes, holding the heights against the violence of men. He would not look back towards the shore, where fires and piles of bodies and equipment marked out the field of massacre. Harold began to swim again, hauling his naked body through the tingling cold. For how long had his body been womanless? There was a princess waiting for him in Kiev, but she was just 13 years old. Old enough to sit on a throne, but too young for his bed.
He had the wealth now to impress her father. He had the renown, and with the news from the north, he would make her a queen. But still, he yearned for Oslava. Could she consent to be his concubine? How he had held himself in check. That moment in the dark corridor, he'd been so close to just pushing her back on the bed. She wouldn't have screamed, would not have resisted. He could, should have plucked her. No, it would have been rushed and messy. Better now that everything was settled, to return to the city and make his proposal. Everything must reflect well on his honour. And he could not rid himself of the thought of her spirit. Such a woman should not be forced. She had a fierce boldness. И специалист по Ериксонова хипноза, автор и ментор на тренинги и семинари, завършила Академията на Христофър Хауърд, Academy of Wealth and Achievement. Занимава се с индивидуална, групова и семейна терапия, както и консултации по Skype. Работи за разрешаване на конфликтите в двойката, трудностите при възпитанието на децата и преодоляването на личностни и психични блокажи. Води семинари в областта на личностното развитие, психологията на личността и обществото. Автор е на множество статии и книгите «Бъди успяващото аз съм», «Феята, която не знаела как да лети» и «Част от един човешки живот». Водещи продуцент на предаването «Когиталност. Всичко, което е» по BBR TV. Верете се на опита и качеството само с едно обаждане. Доставка, монтаж, оригинални договори, гаранция, следгаранционен сервис, премествания, ремонт на приемници, монтаж на антени за английска телевизия, Viva.com TV, MTEL TV, Turksat TV и всички европейски сателитни телевизии. И още IPTV, българска телевизия без сателитна чиния. MSAT, първият и най-дългогодишен дистрибутор на Булсатком в Англия. Жасмина Папа Киряко, NLP мастър, консултант, мастър.
Здравейте, уважаеми зрители и приятели на BBR TV и предаването Живот и здраве. Днес съм избрала за вас една тема, която съм убедена вълнува всички. Това е темата за красотата. Как да поддържаме нашата кожа, как да поддържаме косата си, как да поддържаме лицето си и много други интересни продукти. На пазара съществуват безкрайно много компании, които всички твърдят, че са уникални. Да, сигурно е така, аз не го отричам. Но наистина компанията, с която ще ви запознаем днес, и продуктите, аз съм убедена, че са наистина такива. Компанията се нарича Тиандэ. Превод означава небесно съвършенство. Да, наистина компанията отговаря на нейното наименование, ако мога така да се изразя. Днес искам да ви запозная с една жена, която от години работи с тази компания и вече е сафирен директор. Нейното име е Нели Павлова и тя е мой събеседник днес. Здравей, Нели! Добре, здравейте, дошла! Здравейте! Благодаря ти за отзивчивостта да бъдеш наш гост в предаването. Разкажи ни малко повече за Тиандэ. Откъде идва тази компания? Какви са продуктите ѝ? Изключително ми е приятно, че съм в Лондон. Изключително ми е приятно, че съм ваш гост. Много се радвам, че има българска телевизия в Лондон. И много приятно ми става, че гостувам в нея. Още на първото си идване в Лондон. Очарована съм от този град. Много благодаря за поканата. С Тиандэ аз се партнирам повече от 4 години. Но това, което ме впечатли, аз съм се занимавала с бизнес дълги години и като един търговец знам, че когато предложиш на пазара нещо, което е единствено, ексклузивно, винаги тази компания може да вървиш много напред и много да успяваш с нея. И ето това ме впечатли в Тиандэ. Тиандэ в превод, както казва Ралица, е небесно съвършенство и действително всичко това, което предлага компанията, е плод на това съвършенство. Компанията работи в няколко направления. Това е козметика, здраве и екология. И има една голяма мисия да запази планетата Земя. И много от продуктите, които работи, са ексклузивни и са единствени. Това, което мога да кажа за продуктите и това, което аз се впечатлих, имаме продукти, които работят сега веднага. Няма нужда да чакаш месеци, години и... Това е различното от всички други козметики и всички други продукти, които са на пазара на здравето, че са създадени по древни тибетски рецепти. Тибетски рецепти, които се съхраняват в банки. Рецепти, които са ползвали императорите на... Много от тези продукти са създадени и ползвали. И всички продукти са произведени по, така, с много екологично чисти материали. В много от шампуаните има, например, имаме шампуан с жив корен от женшен. Това е нещо ексклузивно на пазара. Има камък, който е алонит, чист кристал, който над 38 ефекта има. На него, на камъка, самия камък, това е един камък за против изпотяване. А той се явява 38, аз мога да разкажа много резултати с тези продукти. Уникалното е, че човек, който се докосне до продукцията, веднага вижда ефекта и я препоръчва, Нещо като любов от пръв поглед. Любов от пръв поглед. Просто хората се влюбват, защото действително това е продукция, с която се ползва всеки ден. Първо се ползва от всеки човек всеки ден и различно от всичко това, което е на пазара. А къде се произвеждат продуктите и какви продукти се използват за производството им? Продуктите се произвеждат в Китай и в Русия. Едно много голям процент, примерно 80-90% са произведени в Китай, а в Русия се произвеждат там, откъдето е произлязла самата компания. Това е руският Тибет, му казва. Това е Алтайския край. Аз лично съм била там миналата година. Бях удивена от уникалния климат, който има. Това е единственото място на Земята, където за хиляди години не си е променил климата. Действително уникално и там са произведени чаевете на компания Тиандэ, хранителни добавки. Аз мога да кажа, че за много от продуктите те са храна за тялото. Това ще да е един от моите въпроси. Можем ли да наречем козметиката и продуктите на Тиандэ хранителни добавки за тялото ни?
даже на много от нашите да, може да ги наречем, защото действително това е нещо много различно. Примерно имаме колагенови маски, които стимулират кожата да произвежда собствен колаген. Това е уникално. Маски за лице, които като ги нанесеш на лицето, въздействат на целия организъм. Това е точно този съюз между козметика и фармация. Това е козмецевтика. Коренно различие от всичко това, което досега се предлага на пазара. А можем ли да кажем, че това е в някакъв смисъл лечебна козметика? А самата дума лечебна няма право да я казваме, защото лекуват лекарите. Но това е козметика, която помага на кожата, помага на организма сам да се справи. Дори и чаровете, те са уникални, просто помагат на организма. Мога да кажа, че си помагаме. За жените това е всичко повече от чудесно, но доколкото аз имам информация, Тиандей предлага продукти и за мъжкото съсловие. Как работят те с мъжете, специални формули ли използват за мъжката кожа, коса и така нататък? Да, специални рецепти, специални формули, има цяла серия, мъжка серия, но аз искам да кажа, че много от продуктите, които се предлагат, те са за мъжа и за жената, универсални. Примерно шампуаните, пастите за зъби, много-много различни от всичко, което до сега сме ползвали. Хората, които ползват няколко дена, усещат ефекта. Значи просто пастите за зъби са нещо уникално. Имаме тест, който трае една минута и виждаш за една минута това, с което до сега си мил зъбите и това, което предлага Тиандей. Значи едното, разликата е, че е пълно с химия, а в продуктите на Тиандей мога да ви кажа на 100%, че пастите са абсолютно чисти от всякакви видови химикали. А ние не знаем, че бавно и постепенно една паста за зъби може да разруши нашето здраве. Продуктите, които компанията предлага, доколкото аз разбирам, са съвършено за ежедневна употреба. Ние ги използваме така или иначе. Въпросът е какъв ще бъде нашия избор. Дали да си купим една паста за зъби, която повече наврежда и унищожава нашите зъби и нашите венци, или на Тиандей пастата, която няма да направи това. С какво тя е по-различна? Много. Това е нещо, което всеки използва, би ли казала? Ето аз ви казвам, ние правим тестове, които трае една минута. За една минута всички виждат с какво се мием ние зъбите до сега и какво предлага Тиандей. Цената е една и съща. Различното е това, че в тях няма химия, която да разрушава организма. А другите пасти, които ги ползваме ежедневно, много рядко се замисляме с това, което слагаме в устата всеки Божи ден. Но искам точно да кажа, че това унищожава нашето здраве. Просто няма човек, който да е използвал един път паста за Тиандей, да отива да купува от аптеките или от другериите. Но съвършено съм съгласна с теб. Колко са на брой продуктите, които компанията предлага, тъй като има за всеки всичко? За всеки всичко, на абсолютно достъпна цена, над 700 продукта са в тези три направления – козметика, здраве и екология. Мога да ви кажа, че имаме съвършен, примерно, препарат за миене на съдове. Ние се намираме в ресторант, български ресторант в Лондон, и има препарат за миене на съдове, който също, с него също правим демонстрация в чаша вода и в нея слагаме една капчица от препарата и в друга чаша слагаме от препарат, който се ползва ежедневно. Аз мога спокойно да взема чашата и да я спия и искам да ви кажа, че няма да отида в болница. Това е с шампуана, който е абсолютно екологичен. Такива продукти, примерно на американския пазар, един такъв продукт струва стотици евра. Аз скоро бях, мой познат му донесоха шампуан, който е против облещевяване от Америка и ми казва 280 евра. А нашия шампуан е 10 пъти по-евтин. И това е, производството е в Китай. Основното производство е в Китай и Тибет. И това прави достъпна цената. Това, че компанията е взела една такава политика да действително да създава магазини, в които да продаваме нашата козметика, и те са директно производител магазин, и това ни прави абсолютно достъпни на пазара. Достъпни на пазара с изключително качество. Цената на една паста наша е цената, която се продават в магазините, а качеството е просто невероятно. Можем ли да назовем някои от съставките, които са по-така известни за нашата аудитория, които се използват в тази козметика, като например женшен, това, което ти назова за шампуана? Жив корен на женшен.
Те са най-различни. Това са абсолютните. Имам и примерно маска Галантус, която е с кукиче, от истинско кукиче. Всичко е абсолютно истинско. Морски водорасли. Сега на пазара излезнаха няколко сухи маски, морски водорасли и мултивитамини. Аз искам да ви кажа, че на първата демонстрация бяхме в Турция, когато предложиха тези маски и показаха. Те всеки момент излизаха на пазара. Мои познати бяха от Канада, които след една процедура те дойдеха в България, промениха си полета за Канада и дойдеха в България и изкупиха всички маски, които ги имаше в центъра. Действително, действително невероятно. Аз в началото бях един експеримент и когато идваха и ни разказваха от Русия специалисти как се работи с тази козметика, защо толкова сме различни, аз просто имаше хора, които идваха до мен и ме снимаха и казват, това не е възможно, след 10 минути лицето е абсолютно различно. Аз затова ви казвам, тя работи сега и веднага. Козметиката е такава, че работи сега и веднага. Имаме една процедура, която я наричаме визитната картичка на компанията. Това са сол, пилинг и крем. Значи тази процедура няма човек, на който като я покажеш и като я демонстрираш да каже... Но не е впечатлен. Не работи. Просто всеки е впечатлен. Аз по предварителна информация знам, че има и лепенки, които помагат на нашите ставни болки, костни болки, може би ревматични болки. Не съм 100% много добре запозната. Това е козметичен пластир, обаче вътре в съставките му има вещества, които помагат действително. Независимо, че е козметичен и можем да го ползваме като козметичен, аз мога да ви разкажа хиляди, милиони резултати за тези 4 години. Сега се прибирам от Барселона. В Испания имаше дама, която буквално ходила с патерици. След един месец употреба на тези пластири, нищо, безобиден пластир, слагаш го на мястото, където боли и болката минава след 5-6 минути. Просто това е тибетската медицина, това е точно уникалното в нашата продукция, че са създадени по такива древни рецепти. Примерно имаме за дамите продукт, който го използва всеки, това са дамски превръзки, ние ги наричаме сухи компреси. Действително с тях пък колко резултати има, просто уникален продукт, тяхните рецепти са на 5000 години. Чудесно, изключително съм впечатлена от всичко това. Друго, какво исках да те попитам? Има ли нещо, което ти можеш да би препоръчала като цялостен комплекс за тялото ни? Дето се казва, от главата до петите. Имаме невероятни лепинки, които се казват детокс пластири. Сега все повече и повече се говори за детоксикация и всичко това, което ядем, всичко това, което ни обкръжава. Задължително трябва да си направим един такъв курс, примерно пролет, есен. Минимум колко дена? Значи тибетците казват, че ако имаме сериозни проблеми със здравето и трябва да използваме толкова пластири, наколкото сме години, ако имаме. Но ако искаме да си направим една профилактика, 21 дена, аз това е курса, който на всеки препоръчвам. И действително ние правим, най-хубавото е, че ние лягаме да спим, този пластир почва да работи. Това е детокс пластир, който от лимфата извлича всичко това, което организма по някакъв начин е приял. През точките на краката. И няма да ходим, сега все повече и повече методи има за детоксикация, все повече и повече продукти излизат за детоксикация, но тук интересното е, че лягаш да спиш, лепаш пластира и той цяла нощ работи. Ти си спиш, той работи. Няма да ходиш някъде, няма да влагаш пари. Действително, ти вкъщи имаш една лаборатория, която може да ти помага. И това е с козметиката, това е с продукти, които са за здраве. И освен, че компанията предлага козметика, знам, че предлага също и чайове. Те са най-вероятно нещо уникално. Те са уникално. Мен лично много ме вълнува темата за чая Нони, който аз лично съм виждала, че се предлага само в ТНТ. Да, не е сертифициран за Европа, върви сертификация на чайовете, защото в Европа са сертифицирани цялата козметична линия, но чайовете в момента се сертифицират и до края на годината ще имаме чайове на европейския пазар. Уникални. Чайовете също са уникални. И нони, и тези алтайските чайове, които са с формули за бъбрици, за... Действително, чай е нещо уникално. Такъв чай на пазара просто няма. Лесно ми е да бъдеш сапфирен директор. Отговорността, която носиш, е доста голяма. Как да ви кажа, когато виждаш, че в ръцете си имаш продукт, който работи,
продукт, който се продава, продукт, който е интересен за всички. Когато ме попитат какъв е, защо България, толкова малка България, в момента държи един от най-високите обороти в Европа, аз искам точно да ви кажа, че тази продукция просто е нужно само за нея да се говори. Няма шанс да не бъдеш успешен с такава продукция, защото действително това, което имаме в ръцете си, е нещо, което работи. Това, което трябва да направим само да... Тя не може да говори, продукцията не може да говори. И в България, когато започвахме, аз започнах буквално с 4-5 човека, които да разказвам за тази информация. Сега в момента бизнеса ми е в 10 държави, съвсем наскоро се пребрах от Испания. Там бях повече от 3 седмици в Барселона, в няколко града на Испания. И много, много лесно е, когато човек говори за нещо, което го ползва и когато вижда резултатите. Знаете ли в Испания колко резултати имаше на хора, които са използвали продукт? Те се радват, те се... Ето това е нашата мисия, да помагаме на хората. И когато е грабнем със сърцето си, става чудеса, честно. И така, уважаеми зрители, това беше днес срещата ми с Нели Павлова във връзка с козметиката по древни тибетски рецепти. Тянде – здраве и красота от Тибет и Китай. Надявам се да ви бъдем полезни, както във всяко едно предаване. Ако имате въпроси, не се притеснявайте да ги задавате на страничката на предаването «Живот и здраве». Благодаря ви, че бяхте с нас отново. До нови срещи! Бъдете живи и здрави! Ериксонова хипноза, автор и ментор на тренинги и семинари, завършила Академията на Христофър Хауърд, Academy of Wealth and Achievement. Занимава се с индивидуална, групова и семейна терапия, както и консултации по Skype. Работи за разрешаване на конфликтите в двойката, трудностите при възпитанието на децата и преодоляването на личностни и психични блокажи. Води семинари в областта на личностното развитие, психологията на личността и обществото. Автор е на множество статии и книгите «Бъди успяващото аз съм», «Феята, която не знаела как да лети» и «Част от един човешки живот». Водещи продуцент на предаването «Когиталност. Всичко, което е» по BBR TV. Доверете се на опита и качеството само с едно обаждане. Доставка, монтаж, оригинални договори, гаранция, следгаранционен сервис, премествания, ремонт на приемници, монтаж на антени за английска телевизия, Viva.com TV, MTEL TV, Turksat TV и всички европейски сателитни телевизии. И още IPTV, българска телевизия без сателитна чиния. MSAT, първият и най-дългогодишен дистрибутор на Булсатком в Англия.
Нейното име е Калина Брасничева, попрякор Кика. Тя е родена в предния век, но според Калина е огромна чест с придобиване на опитност да се живее в два века. От детство се очарова от цветовете, формите, материалите. Кика използва в нейното изкуство картини, различни видове техники, водни, акрилни бои и waterproof ink. Калина е намерила вдъхновение за своето изкуство не само от великите майстори на всички времена и тяхните творения, но също и от великата, безкрайна красота на природата и Вселената. Тя вярва, че всяко изкуство може да шепне по различен начин на всеки. Калина, накратко Кика, ви желая щастливо и невероятно гмуркане в линиите, формите и цветовете на нейното изкуство. Здравей, Кали! Здравей, Жаси! Радвам се, че те виждам отново. А на мен ми е много приятно, че отново се срещаме и че ни гостуваш, за да ни разкажеш твоята вдъхновителна история, или поне за мене беше много вдъхновителна. И също зрителите да я чуят и те ще преценят до каква степен е вдъхновителна за тях. Радвам се да я споделя с всички. Може би трябва да започна далеч преди 2001 година. Това е всъщност историята на човек, който е напуснал България, на емигрантите. И за това как се променя човешкия живот в годините. 2001 година напуснах България. Каква беше причината? Както за всички, икономическа, знаем много добре. И решихме с съпруга ми да напуснем България. Но винаги сме си останали свързани с нея. Да. Напуснахме България, наложи се да оставим дъщеря ми за известно време, защото трябваше да се стабилизираме. И така, говоря за всички, които са напуснали, че първите стъпки не са никак лесни и нашите стъпки не бяха лесни. И липсата на любимото същество, дъщеря ни, подсилваше това. Затова в един такъв момент започнах да рисувам. И в смисъл, от болката се роди едно творчество, което започна да се изразява? Може би като начин на балансиране на всичко, което ти липсва. Липсата на семейството, липсата на приятелите, липсата на средата и липсата на любимото същество. И се родиха тези картини. Картините са с някакво вид послание, което с някаква вид енергия, която те имат душа. Всъщност изкуството е винаги техника, но винаги в изкуството е вложена и душата на този, който е създал. Затова и... В твоето творчество аз откривам много размисъл. Твоите картини са уникални по себе си и някак си те кара да се замислиш какво е това, какво е изразил твореца, който представя тези картини. Нещо уникално, те носят като че ли някакви послания. Как го чувстваш ти за себе? Да, аз мисля, че това са някакви послания, и когато започнах да рисувам, те идваха много бързо. В моменти на различни места, в различно време, имат много, за мен имат много енергия, много любов, всяка една, много зареждане. Когато започнах да ги рисувам, времето спираше и същевременно се завърташе на 360 градуса всичко около мене.
прави ме много щастлива и съответно прави хората около мен, които са с мен, различни. Сподели ни за тези моменти и тези места. Започнах да рисувам в Южна Африка, защото живеехме там, се прехвърлихме, там да живеем. С една дума, Южна Африка е място цветно, място различно. И винаги остава някакъв белег тази страна. Защо белег? Какъв белег? С начина на мислене, начина на простора, светлостта и същевременно различното в тази държава. От друга страна, може би адвенчърското, което остава, като чуеш Африка, нали, едва ли не всички хорят на слонове, язят слонове или се гушкат с лъвове или нещо такова. Може би точно това. Да. Когато започнах да рисувам, започнах много бързо и във времето реших, че може би трябва е дошло времето да ги представя. Но в един момент, може би, не е било подходящото място и точното време. Защо така реши? Какво те спря да представиш и да споделиш? Защото аз съм сигурна, че много от нашите зрители правят нещо уникално и в един момент спират. Значи, когато започнеш да правиш нещо, ти го правиш с цялата си душа. И може би това е един вид, може би един съвет към всички зрители. Когато тръгнете към нещо и правите някаква крачка, правете от цялото си сърце. Тогава вие ще намерите уникалността на това, което сте и това, което правите. Аз го намерих тогава, но може би крачката, която направих е, търсих само материалното, без да разбирам, че първо трябва да променя по някакъв начин себе си, да променя вътрешния си мир, да стигна в някакъв баланс и да открия какво е важното за мен. И може би не открих това, което е в този момент. Затова и реших, че трябва да справя го правя. Да. Защото не бях достатъчно съслива да го правя точно в този момент. Спрях точно по тази причина. Какво се случи след това? Нещата се завъртяха, дойдох в Англия, пак на бързи обороти, както винаги. Живота ми толкова бързо изтичаше, мога така да кажа, като пясък между пръстите понякога. И в един момент щупих крака си, което какво, беше... Какво се случи? Разкажи ни за тази случка. Решихме с съпруга ми да отидем на кафе. И винаги сме минавали по този път, в този парк, на точно на това място. Но в един момент нещо се случи. Просто за да ми спре, да намеря, да осъзнае какво съм и какво мога да правя. Да открия, че всеки един няма граници. Това е, може би, трябва да осъзнаете, че всеки един от нас да осъзнае, че няма граници. Че може всичко да свърши и може да направи всичко. Затова, може би, приемам по този начин. Защото във всяка ситуация можеш да намериш различен, да я погледнеш по различен начин. Чупих си крака. И това естествено те спря от забързаното точно ежедневие, да, което дава повече шанс за размисли. Точно така. Това беше всъщност, може би, времето, в което аз трябваше да осъзная, че
Не винаги забързания начин на живот може да те даде този комфорт. И повече, защото и хората повече, бързат да свършат това да направят, това да направят и в един момент те се измарят или точно Вселената така ги спира, случва се. Да, точно така е. Вселената, защото ние всичките сме и когато мислим много, забравяме да чувстваме. А то е като да посочиш луната и да се концентрираш върху това, че я посочваш, без да осъзнаеш какво виждаш, без да разбираш какво е около тебе. И да го почувстваш какво е около тебе. И да оцениш какво е около тебе. Затова в първите 10-15 дена бях едва ли не в стрес. О, аз спирам, нали, какво става с мен, нали, къде е този завъртение? Как така ще спреш ти това забързан, тази толкова работа имаш? Да. Твоите работи, не може. Не можеш да, не трябва да спираш, нали, това беше първото, твоето, нали, веднага подсъзнание ти казва, не трябва да спираш, трябва да продължаваш винаги напред. Нали, в този забързан темп. И в един момент разбрах, че просто не може, трябва да си постоя малко вкъщи. Да. Желателно или нежелателно спираш. Да. Точно така. И тогава приоткрих отново това, което бях намерила преди много години. Това ме накара да разбера, че трябва да приоткрия отново себе си, да открия това, което е уникалното, което съм, и както за всички да намерят уникалното, което е в себе си. Така започнах отново да рисувам с цялата си любов и с всичко, което съм. И всичко, което ти се случва сега. Би ли казала, че това спиране, тази сперачка от Вселената, този инцидент уж спря, а като че ли постигна много повече с това спиране, всъщност направи много повече? Да, мога да кажа, защото всеки един от нас трябва да бъде като водата, да се променя и да се нагажа според обстановката. Трябва да бъде като огледалото, да приемаме това, което е, и да виждаме това, което сме, и трябва да се бъдем като ехото, същевременно да оценяме и да разбираме. Нека всеки от нас бъде такъв, променеш се и откриваш се, защото и осъзнаваш какво притежава, какво е и какво може. Бих казала, че съм станала по-мъдра, защото мъдростта идва с опитите, които наслагваме. И давайте повече любов, усмихвайте се повече, защото усмивката отваря всички врати. Колкото сте по-даряващи любов и усмивки, толкова повече ще се отвори за вас света.